А пък в една фирма шефът събрал своите служители на оперативка и вика: вижте сега какво, имам една лоша новина. Поради финансовата криза, поради това, че поръчките намаляха драстично последните месеци, налага се да уволня един от вас. И настанала някаква зверска тишина. По едно време се обажда един циганин и вика: мен не можете да ме уволните, аз съм от малцинствата, ще ви съда за расизъм. Оттатъка се обажда секретарката: мене също не можете да ме уволните, аз съм жена, ще ви съдя за шовинизъм. А оттатъка се чува един мюсюлманин: мене също не можете да ме пипнете с пръст, ще ви съдя за религиозна дискриминация. А пък отзад се обажда един дядо на 75: мене не можете да ме пипнете също, ще ви съдя за възрастова дискриминация. И всички погледи се вперили в един млад нацепен батка, културист, много добре изглеждаш. И той такъв поглежда ги и вика: абе аз последно време все повече се убеждавам, че съм гей.